края на миналата година се появи нещо ново, нещо безкрайно полезно за света и за всеки от нас. Изкуственият интелект, който се разработва от много години, стана общодостъпен и заработи във всички сфери на живота, в професиите, в бита. Вече стотици милиони хора по цял свят го използват. Появи се нов свят. Сравняват го с откриването на писмеността. Ще останете ли настрани? Всъщност, ще останете ли назад? Много назад. Сигурно смятате, че това не е за вас, то е за тези, които работят с компютри, за младите, за другите. Страхувате се, че няма да се справите и затова няма смисъл да опитвате. Така ли е? Да проверим заедно. Това, което мислите, че е безкрайно сложно, има най-елементарния екран, който сте виждали. Поле за въвеждане на текст и бутон за изпращането му до изкуствения интелект. После той ви отговаря. Това е всичко. Както е прието при разговор, най-напред поздравяваме. Здравей! ChatGPT е много добре възпитан. Той се обръща на вие и винаги пита с какво може да бъде полезен. Искаме да разберем с какво сме започнали да разговаряме. И питаме, какво си ти? Получаваме кратък отговор, в който най-същественото е, че ChatGPT може да отговаря на въпроси и да предоставя информация. Другото, което вече сме разбрали е, че той знае български, така че няма да имаме езикови трудности. Питаме как можем да се приказваме с него и той ни отговаря, че е достатъчно да напишем въпросите или желанията си в лентата, а за останалото ще се погрижи той. Не сме сигурни в техническите си познания и умения, затова питаме. Ще мога ли? Не съм добър с компютъра. Той не само ни успокоява, че общуването е съвсем лесно, но и се ангажира да ни помага, ако се сблъскаме с трудности. Сега е време да попитаме с какво ChatGPT може да ни бъде полезен. Вече не съм млад. С какво можеш да ми бъдеш полезен? Той ни връща отговор, за да се ориентираме и ни успокоява, че възрастта ни няма никакво значение. Помощта му зависи от конкретния случай и нужди. Достатъчно е да споделим от какво имаме нужда. Започва все повече да ни харесва и питаме кога можем да разполагаме с това богатство. Кога мога да говоря с теб? Имаш ли работно време? Оказва се, че ChatGPT е денонощно на разположение, което е прекрасно. Но опитът ни с използване на нова техника ни кара да попитаме дали можем да повредим нещо. Ако направя грешка, може ли нещо да се развали? Не можем да развалим нищо, каквото и да пишем в лентата за текст. Даже и да задаваме неправилни или глупави въпроси. Все пак честолюбието ни кара да питаме още нещо. И няма да ми се смееш? Отговорът на ChatGPT ни успокоява окончателно. Той няма емоции, не е в състояние да се смее на някого и да му се подиграва. Можем да задаваме каквито въпроси ни хрумнат, да грешим, да се поправяме. Аз съм тук, за да помагам, ни уверява отново ChatGPT. Ами тогава да го правим. Както сами видяхте, имате срещу вас събеседник, с който се общува елементарно, който е търпелив, добронамерен и по всяко време е готов да бъде с вас, да ви отговори, да ви посъветва, да ви изслуша. Той никога няма да ви каже много си досаден и сега имам друга работа. Не е страшно, не е трудно и се струва да се научи.
За да ви помогна, съм направил поредица от уроци за използването на едно от приложенията на изкуствения интелект, което се казва ChatGPT, това с което започнахме този видеоклип. Тези уроци са за неуверените, за песимистите, за тези, които смятат, че няма да се справят. Не става дума да се научите професионално да използвате изкуствен интелект. Уроците са насочени към бита и ежедневието на всеки от нас. Но когато преминете тази стъпка, съм убеден, че ще ви се появи желание и смелост да продължите напред и да направите не само личния си живот, но и професионалния много по-богат, съдържателен и ефективен.